Здравейте хора, аз съм Удия15 и днес ще правя ревю на един мой приятел. Той се казва Стиви от канала. Тук много красиви тиче. Ето. Аз вече съм се обмирал. Да. Има 4 абната. Абонирайте се, харесайте. Ако искате повече информация за него и неговия канал, абонирайте се и след това видеоклипче и ще се видим следващия път. И чао!